Кралят на номадите е първата история от сериите Тенекиени номади. Брайс Райан е амбициозна журналистка на 35. Тя се мести в малкото градче Клифтън Форч. Става партньор на баща си в местния вестник. Брайс насочва вниманието си към бившия мото-клуб Тенекияни Номади. Всички знаят за незаконните дела на неговите членове, но никой не пита защо са спрели, защо са избрали образа на примерни граждани в гаража към мото-клуба и какво всъщност крият. Когато обаче е открит труп на жена и в убийството е замесено името на бившия водач на мото-клуба, журналистката вижда възможност и смята да стигне до дъното на истината. Брайс иска история, а водача на клуба – истината. Проблем се оказва и привличането, което съществува помежду им още от първата им среща. Кралят на номадите е история, която комбинира романтика и съспенс и още загадъчност.